Той някой какво дърпат, някакви тръбили дърпат. I'm back! Ние в България сме пословични в това да правим глупави хора известни. Много често пък хората в рекламния бизнес, в шоу бизнеса решават да използват тази 3-минутна известност на дадените дебили, да ги допопуляризират и разбира се да ги брандират. Точно така се дои крава. Разбира се, потърпевш е крайният зрител, в тази частност и аз самият. Тук съм убеден, че ще има коментар. Добре, ако е така, защо правиш такива клипове с тях? Отговорът е прост и ясен. Аз имам мнение. Имам мнение за тези хора и много често моето мнение съвпада с вашето. Държа да го изкажа гласно, а после даже много хора ми се включват и ми благодарят и ми казват: мерси, врато, че го каза. И най-важното, у нас вече започваме да губим рефлекси кое е добър вкус и кое не е. Моята лична борба и кауза е да светвам една такава лампичка и да казвам кое какво е. Един такъв случай е класната българска дама Мис Тигрова. Дама, която впечатлява с класа, поведение и проницателност. Ако някой не знае, тя вече е дори горда ютубърка. Нейното най-избрано творчество и дълбокият контент, който създава тя за Майка България, е събран в следващия клип. Един от последните клипове се казва: кой мизерник ми надраска колата? Извинявайте, вас интересува ли ви кой мизерник е надраскал колата на Мис Тигрова? Не. Хич не ми пука! Не, това не ме касае. Не ме интересува особено. Нека обаче все пак да видим кой е този мизерник. Здравейте в ютуб! Днес... Днес... Уважаеми зрителю, какво точно се случи в тези секунди в главата на уважаемата дама? Вашите предложения можете да запишете в коментарите под клипа. Днес... Днес... Слизам в подлеза... И... Какво да видя? Какво да видя? Това е липса на кръвообращение в мозъка. Да, равен е, но е крив. Според мен този терен има една денивелация от 7-8 метра. Колата ми беше надраскана в подлеза. Това... Това е вторичната мозъчна увреда. Принципно е възможно само с хора, които могат да влезнат в подлеза без да имат ключ и така нататък. Само възможно от хора, които нямат ключ да влязат. Тези с ключ въобще не могат да влязат. Все пак те имат ключ. Само възможно е от хора, които нямат ключ да влязат. What the fuck? И ако съм била някъде навън и са видяли, че съм аз, това, не знам кой мизерен нещастник може да го направи. Добре, ти не знаеш кой е. Ще ми влезе той в подлеза. Минало ясно, че знам кой си бе. Добре, нали не знаеш, а сега знаеш. Иди ми дойди ми. Всички искаме да разберем в момента, ти знаеш ли кой е мизеренка или не знаеш. Кой може да влезе друг в подлеза? Не знам кой мизерен нещастник. Минало ясно, че знам кой си бе. На размекване на мозъчната тъкан. Какви сте хора бе? Как ти надраскам? Как ще ми надраскаш колата бе? Изрод мръсен! Какъв си ти бе? Изрод мръсен! Ще ми надраска колата! Никой не разбра защо беше това видео, но другите в канала са много по-смислени и успешни. Колеги, видео. Патенца! Здравейте! Здрасти. Това е най-неприятният смях, който съм чувал някога. Значи тая мацка, ако се изсмее още веднъж така, ще трябва да си обърша една петичка през лицето малко да ми излезе шибания звук от главата. Ей, тук давам дума пред всички. Това ще направя. Днес щях да ударя една кола. Добре. Нека чуем. Защо? Този шофьор беше от провинцията. Беше с регистрация Е. Много ме подразни. А ти като отидеш в Благоевград с табелка на колата Мис Тигрова, аз ти гарантирам, че ще се прибираш на автостоп. Завивайки на дясно, естествено погледнах в моето огледало. Там нямаше никой. Но когато завих много бързо... Чай малко, успокой се. Добре, поглеждаш... Кола няма и след което завиваш много бързо.
По принцип тези маневри се правят малко по-плавно, ама айде. Не вярвам нещо да си объркал, щом си е направила супер бързо, това си е гаранция за сигурност. Точно тогава мина една кола. Не думай. А, не думай! О, не думай! Тази въпросна кола, която аз щях да ударя, както казах, аз съм много... не съм нов шофьор. Но в София с тия скапани шофьори селски. Другото, маската има някаква много подчертана биполярност. Както изведнъж така си говори и от никъде започва да изкачат вените. След което пак обира плавно. И този шофьор беше и ми идаше да слезне да му строша главата. Моля те, поднеси го това на Димитър Бербатов, понеже и той е от Благоевград. Кажи му, ах ти скапан Берво, защо ми стоиш тук в столицата да ми караш? Ти много ми напомняш на класическия български шофьор Мистигрова. Ето тук горе може да видиш моя специален клип на темата за българските шофьори. Може и да се припознаеш. Аз шофирам в София от 5 години. Пак имам ситуации, които са много кофти. Това е защото шофьорите са ни кофти. Но в крайна сметка ние също трябва доста да внимаваме. Мерси, мамо. Леко товариш, ама дай да видим нататък. Ода за хейтера. Клип, който е два пъти по-нехаресван, отколкото харесван. Тази шитня дори бие черната статистика на Джъстин Бибър и Бейби, който има 11 милиона лайка и 10 милиона дислайк. Я да видим голямата българска ютубърка какво ги надроби тук. Ти, хейтър, мръсен, не коментирай в тази страница. Аз съм слисан. Ти точно, хейтър, който пишеш лоши неща за мен. Сега съм смутен. Ти ме правиш известна. И какво? Добре, ето, заповядай, известна си. Имаш цялата известност на света, даже аз в момента те коментирам и те правя още по-известна. За какво точно можеш да използваш известността си ти, моля те кажи ми. Ще те поздрави ли някой, че сричаш като полудебил някакви алогизми пред камера? За какво точно можеш да използваш тази крилива известност, освен да си показваш нескопосания лак във Фейсбук и хора да те питат дали той не е направен от Стиви Уондър? Не спирай да коментираш. Всеки път, когато тази жена се разсмее, човече, има някаква топка тук в корема, нещо се свива рязко. Право се едно някакъв пластелин съм изял. И да хейтиш, и да валят лоши коментари, породени от това да видиш моите клипове, за това трябва... Спри да се смееш така, моля. Иначе в грима на младата дама се крие една финна закачка, визията й перфектно се връзва с семейството на Адамс, денонощно траурно обслужване, предизвестена смърт, Хелоуин, активен въглен, въглени за наргиле, както и андетразата плака. Затова обвинявай единствено себе си и гледай единствено само своя живот. Защото той е само един. И за това не си заслужава да бъдеш хейтър, но ние, аз, великата Мистигрова. Ние ставаме бавни. Ние не знаем как да реагираме на другия ден. Не мога никого да превъзпитам. Но мога да покажа нещо, частица от своя живот, който също е един. И аз съм избрала как да го изживея. Ходя назад, един я ходи настрани, другия ми скача надолу. Прекрасно. И цак, от тук поемаш вече ти, брато. Аз повече не мога. Затова, хейтър, пиши, ако ти идва отвътре. Ако не ти идва отвътре, не пиши. Дориме, интеримо, адапаре, дориме. Но аз знам, че ти идва отвътре. Патологични движения се появяват. Защото гледайки моите клипове, искаш да имаш, но нямаш, можеш да напишеш нещо. Още сега, нали така? Така е, знам го.
Знам го. Долу потребител пише, не е нужно да говориш като народна песен. Първо, народната песен не се говори и второ, народната песен все може да се хареса на някого. И идея си нямах какво имаше предвид с този коментар, ма реших да го ладна. Брати и сестри, благодаря ви, че бяхте в този кратък период от вашия ден с мен. Цъкнете един сабскрайб, за да направите щастлив един бруен от ветровете на съдбата, не до там толкова винаги заед актьор. Ако клипът ви е харесал, цъкнете един лайк. Ей, това е Инстаграма ми, последвай моля. И най-важното, моля ви коментирайте долу под клипа, каква всъщност е причината Мистигрова да лагва толкова брутално докато говори. Здравейте в Ютуб! Днес... Днес... Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси, поклон, до скоро. Ей, тук в момента излизат два други мои клипа. Ако за първи път попадаш на моя канал, хвърли един поглед, предимно рекреационен е и, както винаги съм казвал, държа да изпростявате, ама с класа.